Детско шоу, спектакъл Frozen. Мама, Какво? задава Елза и Яна. Може ли да ме заведеш на Елза и Яна? Колко струва? Те да знам. Ма дали си готова за всичко за мене? Пловдив, София. Има Варна. Няма. Ето ме извана. Това е Варна. Струва 1000 лева за един Frozen. Не. А поне писков за колата си ми вземе ли? Колко струва? Не знам, мисля, че 200 лева. Не. Хайде, прибираме се да ръка веднага. Не, аз пътука. Еми, спи с тази грозна. Не, Елза. Еми, нали като спиш с Елза, тя ще ти направи на камък. Ти си камък. Чао, останете тук.